хора имат празници. Всеки човек има рожден ден. А днес, на 12 юни, основният рожден ден камък за деня е зелен кварц, никелов кварц. Утвърждението, което избрах за този ден е: аз съм интелигентен, усърден и организиран. Според църковния календар днес се почитат преподобен Онуфрий Велики и преподобен Петър Атонски. Фразата, която избрах за този ден е: три пъти мери, един път режи. 12 юни е и ден на червената роза, ден на любовта, ден на фалафела, ден на бисквитките с въстъчено масло, световен ден на борбата с детския труд, ден на независимостта на Филипините. Също така и празник на Русия. Също така и празник на Супермен. За всеки, който иска да знае повече за своят личен рожден ден, камък за деня, в този пост има линк към видео. А всеки, който иска да знае кои са неговите рожденни